que ça va m'aider me pull up mon microphone. Така, това е втората част. Подреждането на пръсти. Подреждането на пръстите е много интересно преподаване. Така. Значи, палец. Палеца, не палеца, бялата част и вътрешното скритото на палеца и тук е тъмната част, ян външното. Тук има граница между бялото и тъмното. И тук има браздичка с гъвка. Значи е тук, на образуващия ъгъл между двете, с гъвката и тая граница, е тук, правим така, натискам и тук се отбелязва едно кръгче. Тук трябва да, на меката част трябва да е палец. Горе-долу вече вие може да си го регулирате точно къде. После другите два пръста са на средната фаланга, като се има предвид, че така трябва да е сложен кавала на горе-долу на 45 градуса. Така. И ще прати ни ударни упражнения, да видим нали е затворен добре. После безименния пръст е на първата фаланга, на крайната по-точно. Те двата са на средната и крайната. Палеца, пак повтарям, на ъгълчето. Но при свиране трябва да се натиска толкова силно, но трябва да е добре затворено. Може пръстите, за да е затворено, така правят кавалджиите. Масло. Иначе хубаво се мажат ръцете с крем, кое е студено. Така. Тия трите долни пръста. На средната фаланга. Ето. Като натиснем, трябва да се затваря добре. Това пръст най-игра и при кавалджиите. Този пръст и той е. Тук е като гайдарите, така правят на марморката. Кога се имитира гайда и тук се цъка. Или някои от тоновете, дето е по гамата. Да, няма. На гайдата има фалшименто с много, на гадулката пак. То това прави народното, леко фалшивичкото. И кутрето. На последната фаланга. Значи, на последната са тия двата пръста. Разбрахме, като нещо ви не ясно,
връщате на кадър. Така, пръстите са наредени, горе знаем вече да тутукаме и почваме мелодийки. Но първо трябва да изсвирим, нали като фаниш някой инструмент, до ре ми фа сола си до. До ре ми фа сола си до, до ре ми фа сола си до. Значи, аз не мога пия хубаво, затова спира. Така. Днес много не се обичам с коса, ама това са други работи. Значи, пак повтарям, имам го това и в други клипове. Тук този кавал е ре. И трябва да се почне да се учи. Хубаво е първо ре мажора, нали? Ре кавал, ре мажор. Значи, в тая гама кавала е най-пълен. Примерно казваш, има две октави, ре мажор. До, ре, ми, фа, сола, си, до, се, едно, и пак до, ре, ми, фа, сола, си, до, само че тук е ре, ми, фа, диез, сол, ла, си, до, диез, ре. Сядам на такива балони от вино. Не съм не спил толкова вино, де. Имам балони от вино. Накъде го големия балон, няма балон. Сам на малко.